Ами, цялата работа, Георги, е такава, че нещата се развиха в моя живот по много особен начин. И аз трябваше да покажа така наречената моята съдба на българския народ, да разберат истината, не само за мен, а за всички останали, които са потърпевши от терористични действия на съветското КГБ и невероятните престъпления, извършени не само на територията на България от съветското КГБ, но и от съветските служби на територията на Съединените щати. Аз като единствен, който останал жив, тогава успях да покажа някои неща, че аз съм отровен с особено опасно оръжие за масово унищожение от агента Анна Львовна Килимник или името, което тя ползва в щатите, се нарича Анна Мей Алексис. Ако Нека може... покажем илюстрации 3 и 4 Да. една след друга, ако обичаш. Те продължи, ако обичаш. Да. И фактически тя е Ето я. агента, който ме запознава тук в България чрез голяма разработка на КГБ през 1986 година. Те ме запознават с нея, агента на КГБ. Аз съм предварително определен като жертва. Тя идва тук в България, се среща с нейния баща, тази форма, който е американски гражданин, съветски евреин, естествено. Нека покажете и първа илюстрация, ако обичате. Да? И така или иначе, така се развиха събитията, че през това време аз не съм разбрал какво става около мен. Жената, която ме запозна, която дойде в политехниката, където работех, е също агент на КГБ. Номер 7 сега. Да? Жената, която дойде при мен тогава на времето, първа братовчедка на баща ми, се оказа, че тя е агент на КГБ, както и нейния съпруг. Тя отдавна си замина от този свят, Анна Димитрова. А нейният съпруг Досио Димитров е бил ковчежик на Комунистическата партия. Той е Тук у разпол... нас. Да, тук в България. Те са през 30-те години той е разполагал с огромни количества валута, което е помагал на службите на КГБ тогава на времето, се казва и по друг начин. НКВД. НКВД, да. И той е човека, който е извършил масово убийство, естествено. Той се хваля, че бил много добър с убийство с нощ, което никой не го арестува, никой нищо не е правено. Той вероятно това да е ликвидирал някои от несъгласни с комунистическата партия хора. И те са изчезвали безследно, естествено. Та тези двамата отиват да работят в домакинството. 15 години са работили посолството в Москва, българското посолство. И може да се представите какви тайни са издавали. Значи това, всичките тия разкрития, аз ги правя като се откри отровата януари месец, 14-15 януари 2005 година тук в България. И аз тогава си казах, че аз ще направя всичко възможно, които пари имам в моя джоб. Ще ги хвърля, за да мога да разкрия кой, защо и по какъв повод ме отровил, тъй като аз нямам нищо общо с тях. Да отворя една скоба, само уважаеми зрители. Господин Благой Алексиев е изобретател с патенти в Щатите, което значи, че е притежавал милиони. Така, вече не. Да, вече не те. Да. И не става въпрос за вече не. Значи, КГБ откранаха всичко. Откранаха и моята идентификация, откранаха парите на корпорацията, всичко откранаха и всичко. Твоята корпорация. Да, естествено. Тя е моя, аз съм създал, КГБ не е създал нищо. Да, но друго нещо, което искам да кажа сега, което миналия път не съм казал, че КГБ едновременно те използват моята личност и лични данни и данните на корпорацията и парят милиарди долари през Съединените щати, които се прехвърлят в офшорните зони. Ти си уведомил властите? Абсолютно. Аз съм уведомил властите и всичко това е докладвано навсякъде. И сега, дали те нищо не са направили, естествено, защото с тях никой нищо не се прави. Но Защо? сега, нека се върнем пак на другото. Защо? Добре. Защото КГБ и агент на КГБ на Съединените щати, територията на Съединените щати няма арестуван. И няма да има арестуван, тъй като агентите на КГБ са навсякъде в държавния апарат на Съединените щати и както и в България, естествено. Но те там са на много високо ниво. Започвайки около президента, на всички нива.
Имайте предвид, че във военната индустрия там всички контрактори или тези, които произвеждат малките части на големите оръжия, така да го наречеме, са всичките са агенти на КГБ. Всяко нещо, което се прави там във военна индустрия, първо отива в Кремъл и в другите, нали, съветници на Кремъл, да не кажем Израел. И всичко там нататък заминава абсолютно нищо. Америка няма тайни. Агентите КГБ са навсякъде. И по тази причина това, което се е случило с мен на територията на щатите, никой нищо не е направил.